дойде, аз ще го погледам. Готови ме. Най-любимият ми инструмент от всички. Разсърдила се мома, разсърдила се момата на нейната старайма, на нейната старай майка, че я не даде, нали, че я не даде, нали, беба, я даде на друг, Ана я даде на друго, бегало моме, бега, бегало и се молило да я не стигне майка, да я не стигне майка и... Вау! Много хубаво. Вау! Много хубаво, направо си. Да, бе, ние сме супер спяти! Хайде, хайде! Това е по-яко от тебе квартет, примерно. Вау, жестоко стана! Маля, ние сме супер... Лилия... Айде, край!